Майка ми едно време вареше смрадника точно за дезинфекция. И този вкус ми напомня за моето детство. Хидролина, веднага след пастата за зъби, вода за уста с смрадника. След като сте измили хубаво зъбите, вода за уста. Хидролина. Аз ще си пресипя в една малка чашка, за да видите. Тя е безцветна. Ето толкова стига. Страхотно усещане за свежест. Горска свежест. Има професионалисти, които застават зад българската марка In Essentials. И в YouTube може да погледнете, ако ви интересуват, видеа, в които реални доктори разказват за ползите по поморийската луга, за ползите от смрадликата, ако не ги знаете. Аз просто ви призовавам, купете си ги веднъж. Искам да ви покажа как изглежда моята първа паста за зъби. Свършва. Хареса и моето семейство. Със сигурност ще си купувам тази паста за зъби, заедно с водата за уста. Вярвам, че ако вие ги пробвате, ще подкрепите българското, натуралното от панагюрище. Благодаря и на Essentials!